Здравейте хора, аз съм Зироб и днес снимам в Castle PvP. Сървъра претърпя рестарт, има много нови неща. Окей, аз съм с компас. Сега ще ви разведа из тях. Така, само се оправя инвентара. За начало спавна има нов джъмп, ето го. Няма да разкривам наградата. Не е много труден джъмпа. Има Warp Enchant на спавна, където има 3 различни нива, които може да енчантите. Има табели за попълнение на XP. Отначало вече сте с 5000 пари. За това не са много скъпи, скоро ще има шоп. Може да ми... Така само да добавя, може да ми лайкнете Facebook страничката, ще бъде в описанието. Това е Warp Food. Сега ще отида. Лаповете са одебелени, одебелено ги пише. Ето го. Тук има прасета, крави, кокошка, може да се продавате тук, ще сложим табелките. Така, сега. Ще отида на... ще започна да развиждам и с ларповете. Първи ларп е 1 с 1. Това, така, тук да обясня. Това е един плагин, който позволява на играчите да играят 1 с 1. Арените сме ги правили ние, ще са, нали, кой знае какво, но сме се постарали. После ще може и да покажа арените в типа. За да джойнете в арената, примерно в първата арена, или пишете 1 с 1, join 1, или натискат тази табелка, както пак казваме на Warp 1 с 1. Така, за да видите кой, примерно, ако някой в момента е в 1 с 1, тук ще ви го изпише. И кои са следващите играчи в 1 с 1. Следващата двойка, която ще играят на един срещу друг. Това е за да ливнете арената. Примерно джойнал съм, обаче никой друг не иска. И ливам, или няма хора. Така. И ливам. Евенти, всяка събота неделя, понякога на рандом има евенти. Така, това е арена 2. От тук се джойнва, пак казвам, от тук това е инфото и от тук се лива. Различни са арените, после ще покажа, може би. Това е за да си видите точките на арената. Точки се печелят като печелите битки. Моите точки са 36, а на арена 2 са ми 4, понеже там не съм играл почти. Пуснахме преди малко. Така, това го показах. Да отидем на следващия Warp, който е Warp Drop Party. Така, ето го. Тук се провеждат Drop Party евентите. Така, ето сега ще го покажа. От тук, като се обърнете така, тук ще е спринт портала. Почти спринт е готов. Обаче трябва да настроим портала, което нали пак няма да стане много трудно. Warp Enchant ще покажа. Не, също аз го показах, извинете. Warp End. Така, това е малко по-интересен Warp. Тук се продават стренчки, стренч двойки, Fire Resistant двойки и Instant Health Kit двойки. Така, тук има една дупка, в която по някой път стават мелета. Доста трудно се излезе от дупката, като и тук трябва да се изкачвате. Тук трябва да намерите пътя, ето тук. Доста има да джампите тук, трябва да го джампнете примерно и това. Така нататък, доста трудно се излиза. Да, така че тук стават най-много мелета, поне аз съм виждал тук най-много. Warp Food също е на спална, мисля, че го показах. Ето го. Warp Info. Тук пише повечето информация за сървъра, не е цялата, защото не можем да го поберем на един Warp. Тук има още... като обиколите целият Warp, разгледайте го хубаво. И навсякъде има информация като цяло и подобни неща. Примерно тук пише как да станете ютубър. Тук и показва кита, който е, само да го покажа. Мече, шапни много OP меч, има една легендарка и OP лък. Това са едни от най-OP меч, мисля, че на ютубъра и най-OP лък. Има и хубави тулсове. Бронята не е много хубава на ютубъра.
Така, сега. Следващия ларп да покажа, който е ларп Nether. Той трябва да го оправя, изгърмено газ, ще го засетя така нататък. Но може да си го разгледате като джойнте в сървъра. Това, тук са SMS-те. Ох. Така. Тук ви показва китовете на всеки ранг в сървъра и няколко допълнителни кита, които имат. Примерно кит Full, който се закупва с SMS, но затова няма казвам в капа. Така, сега. Следващия ларп е ларп Sprint, който се отваря само на евентите, които пак казвам с съботен ден от 8 часа. И тук трябва да минават през врати. Така. После тук има лава препятствия, тук има лабиринт. Няма да показвам пътя и накрая вече има 3 места, които и трите получават някаква награда. Естествено, първият получава не е хубава. Тук ще бъде променен, не ми харесва как дизайн не ми харесва. Ще го променя. Тук може да се качваш. Това ще го правя. Не съм направил. Спринт още не е пускан, затова има леки бъгове, но ще се оправят. Така. В смисъл от този ларп не е пускан спринт. Следващия ларп. Ларп Villager Shop, който също е интересен. Ларп, само да напиша, че в 20 ще има евент. Така нещо стана, сървър лагва. Това е от нета ми. Окей, може да ми спре нета. Връщам се, когато ми се оправи. Така, оправим се. Сега да покажа Lharp Villager Shop. Така. Ето го. Тук може да трейдвате с вилиджери за различни айтеми. Ето, примерно има Fire, двойка книга, Fortune 3 и всякакви такива. Това са ларповете. Драгони яйца се взимат от платен кит, който е доста скъпичък, 15 000 струва. Или от евенти, понякога на евентите има. Сега. На спам ще покажа няколко неща. Така, първо да кажа за ранковете. Има нови ранкове и ранковете са напълно променени. SMS-ите са същите, смисъл на същите цени, който не ги знае, ще ги казвам така. Първият ранг, който ви пуска, Villager. Дизайнът е променен. И тук преди пише Wilderness. Извинете, сега е плюсче. Така, да се мануадна. Сега ще се мануадна Fighter, примерно. Така. Ето, пише в чата. И така е. Файтера. Файтера има кит Fighter, естествено. Ето този кит. Ето го. Има там Repair, има Feed. Repair, Feed и Feed, извинете. И това. Кита. Сега, ако имате някакъв проблем, пишете Help и примерно проблем и пишете нали какъв е. Може направо директно с проблема да започнете и после ние си преглеждаме Help-а. Така. Сега, следващия ранг, след Fighter, ранговете вървят така. Fighter, Warrior, Knight и накрая Dark Mage. Сега е Warrior. Извинете, аз на кит го написах. Да, ето сега съм Warrior, ето го кита. Да. Ето може да се спирате на пауза, за да гледате. Ранко струва 5 лева, а Fighter струва 2 лева. За сега са такива. Само да покажа как пише в чата. Ето така. Knight-а. Сега ще се направя Knight. И да се китна Knight. Ето кит Knight. Да, 2 лега. Protection 3 сет. Някакви тулсове, лук. Сега. Кит Dark Mage, който е на цена 10 лева. Knight е на 7 лева. На цена 7 лева. Извинете сега. Това е много лъкнат кит. Именно защото ви дава 5 лега. Дава ви Protection 4 сет. Ще го променим най-вероятно на 4 лега. Това няма значение. Дава ви Protection 4 сет,
тук доста силни неща. Не са силни колкото ютубър. Меча не е силен колкото ютубър меча. Но лъка е по-силен. Да, само да кажа. На ранг ютубър меча е най-силен. Да си го имате в предвид. Ето кита. Доста е хубаво според мен. Сега. Вече в кит Villager, който е нормалния ранг. Villager е нормалния ранг. Имате бонус неща, като Blaze диамантите, TNT-то, обсидиана, околода. Бонус неща. Под бонус неща имам предвид. Неща, които преди ги нямаше. Гледам сега, че един англичанин е влязъл или просто говори на английски, пише на английски, не знам. Обаче никой не му обръща внимание, той се е лесно. Карай. Това е български сървър, навсякъде е писан на български, така че да. Но, нали, нямам никакъв проблем да влизат и хора от различни страни, както и да е, които не са българи, така го кажа. Хора, които не са българи, не са с български произход и все едно. Не, в смисъл има и хора, които не са с български произход, които живеят в България, знаят български. Да, все едно. Сега. Това са китовете. Кит фул да покажа. Дава ви фул броня, 5 лега и 15 години епохи. Ето го. Закупува се с SMS от 5 лева. И да. Ето ги работите. Сега. Това беше с екипа. Надявам се да ви е харесал. Разбира се, ако ви е харесал, може да оставите коментар. Какво мислите вие за сървъра, дали ви харесва или не. Ще се радвам на всеки коментар. На всеки... Да. Даже и коментара да е отрицателен. Искам да знам според вас ние къде ще сме сгрешили в сървъра. Сървъра 24/7. Хоста, този път няма никакви проблеми с хоста. И скоро не вярвам да се смени. Така че може да влизате. Имаме вече буквено IP. Това е също едно от новите неща. И да, аз бях Зероб. Клипът стана малко дълъг, но нищо. Надявам се да сте го изгледали целия. И ай-бай.